Това е третия подобен графит, след като в кварталите Надежда и Свобода вече са изрисувани Илю Войвода и Тодор Александров. Те са изписани с истинските им имена, които са по-малко познати на хората. Така, например, Георги Бенковски е изписан с името си Гаврил Георгиев Хлътев. Софиянци приемат много добре инициативата. Много е добре за мене. Харесва ми наистина. Добре изглежда. Добре е направено, сполучливо, бих казал. Да. Хубаво ли на такава историческа тематика да има графит? Хубаво е така, така приятно е, за окото е приятно. Харесва ми, че няма тези, как им казват, графити. Да. Че е на революционната... Естетично нещо да бъде. Хайде сега да не влагаме такива революционни и нереволюционни. Харесва ми на момчето. Това му е харесало, това е нарисувало. По-добре, отколкото някакви цапаници, буклуци, мръсно, грозно. Това е красиво. Изрисуването на един графит на революционер струва около 700 лева и добре освежава урбанизираната среда. Стана прекрасно, много по-добре, отколкото беше чисто бял фон. Така много повече ми харесва. Всичко е впечатляващо. Това си е почет към българската история. И според мен винаги трябва да се уважава българската история, защото има много малко хора, особено на моята възраст, на около 20 години, които реално нямат почти никаква представа от българската история. И това си е един спомен. И според мен е много добра идея. Да. И на долу други места. Хубаво е, да. Защо ти хареса? Защото е българско. Инициативата е продиктувана от това, че хората забравиха родното, сякаш то вече не е важно. А авторите искат да си възвърнем усета за родното и да го направят модерно. Те искат да възбудят интерес към патриотизма и към нашите забравени герои. За да финансират проектите и тяхното осъществяване, Родобран са създали още и линии от дрехи, с продажбата на които спонсорират изработката на графитите.